Нали са живи? Има една поправка. Някой ме заплашва. Ама те са олигофрен, те са объркали филмите просто. Добре. Ани? Да? Ще ми помогнеш? Ставай. И си... Където искаш нещата, чуваш ли ме какво ти кам? Беш сабаха, ме. Ти отивай си вкъщи и заобщо не ме търсиш повече. Водят към теб. Боби, трябва да ме забранят да пия. Кога толкова лошо се напих с нощта в клуба. От мъка, от притеснение, от стрес, от кво ли не, каквото се сетиш негативно. И Сашо ми се берна пред очите. Малко съжалявам, но нагрубих го, напсувах го. И той пък взе, че ме уволни. Само да е благодарен, че не го ушамарих, но... Що ще излъжа ми? Много да обижаш шефа си, може да. Много тежко ми стана всичко. Ми той ме обижда много повече, колкото аз. Хубаво да се засрами с мисъл какво съм. Ми засрамя съм. Е, такова нещо някакво. Не ме направиш. Боби, аз също имам достоинство, той също ме обижда. Не там начин. Смятам, че е време. Като праша, ще го правя три за глава. Съжалявам, че убих Сашо, ама няма да му се извинявам. Пък и мисля, че е време да продължа напред. Добро утро. Аз съм спал цяла нощ. За какво съм? Една цяла нощ се въртя направо. Усещах и как става, не знам колко пъти заспава чак като изгря слънцето. Ще мога днеска и особено тебе колко малко по-тихи сте. Сега сме. Няма лесно, братчето ми. Ей, добро утро. Добро утро. Ами, ти имам на работа. Какво ти имам? Може ли си ти на два пъти? Към хостел ли ще ходиш? Да, да. Айде ми не вземи документите от... Добре, що? Ама ставаш малко. Ами, бързам, имам работа. А, бързаш. Много ми тъпо, че натоварвам ясен с нощните смени, затова смятам да го изненадам с закуска тази сутрин. Не искам да не слушам другите, защото и без това просто не се подиграват. Имам проблем с Фани. Нещо много друго. Ами проблема е такъв, че всъщност аз мисля, че тя не е Фани, ами си е Ани. Как те е? Еми е така. Като бяла с откарницата и колегата я извика отвътре там от офиса или там, не знам как. А говори по-бързо, ако ми говориш къде някакъв има ами, и какво викна, като е викнал? Викна и каза Ани, ела тук. Бози стървал фотове, прино да каже Фани, Ани не нещо. Не, напротив, много добре се връзват нещата, защото първо, тя никога не е казала, че има сестра. Второ, те не живееха заедно. Значи, сестри ми, значки не живеят заедно, а не живееше с някакво съвсем друго момиче. Трето, и баща и където се запознах с него, и той не е споменал, че Ани му никой не е дал да лъжи за семейството си, ако няма извън брачно дете или про някой му умен брат. Добре, сега за Стефания ли ще говорим? Каква Стефания, бе? Нещо не ми е както... Добре, бе, виждаш ли се връзват нещата? Виждаш във Фейсбук, пишеш и виждаш. Ако има, тя младо момиче, няма как да няма Фейсбук. Други разлики някакви? Верно. Някакви други разлики намираш? Чакай, отивам да видя, защото... Ани, ако всъщност има сестра, тя ще е в приятели. Отивам да видя. Стефи. На кафе ли гледаш? Или си ти потънали вътре ги ми идвало? Ами гледай и кажи какво днес ще правим. Защото... Добре. Направих много голяма глупост скоро. Аз стига и ти. Какво па толкова? Вчера в клуба с Митко се засякахме. Нещо ме издразни и си викам, защо по не го провокирам. Той избеснява. Просто стана грандиозен скандал. Оттам пък разбирам в последствие, че Сашо го е уволнил. Сестра ми се обади и ми вика, Сашо го е уволнил заради това нещо, защото стана просто мазало. Ма и аз къде се бутам да го дразни и да го правя? Оф, направо... Той го трябва, блува ли какво? Да. Но вие вече се... В смисъл не сте заедно, за какво се меси? Ма... Той няма правото.
в момента. Е, той се е сгрешил неговата стъпка. Не мисля, че трябва да ти пука, но... Не трябва да ти пука още. Явно ще го обичам. Ало! Хора, знам, че може да прозвучи малко смешно. Обаче, им ще се от някой ме следи отново. Чакай да му направим на турбола. Кажи сам, как изглеждаше? Някой ти имаш или нещо, как беше червен нос? Да. Каприколка. Да. Очаквах точно така да ми реагираш. Ама хора, наистина смисъл, ходи да тичам в парка и нали знаете как просто като някой за тебе и те гледа, имаш някакво такова усеща с периферното зрение, го усещаш и извиш, аз даже може да продължа да тичам, защото аз тичам и преди се обръщам. Тичам и то не знам, наистина. Ако ще го кажа пред тебе, по-право. Добре, всеки с проблемите, с някакви сериални, други с въображаеми. Вижте, наистина, замислете се. Това с филмите. У Жоро не би пратил романтични филми. Да, бе, да. Ето казвам, че ги бръскат и пращат точно страшни филми. Да, що не ги бъркаха с комедия? А що не ги бъркаха с комедия? Що не ги бъркаха примерно с, не знам... Що ти в главата и привличаш такива глупости, ама те си ти в главата наистина. Да, ти сама си ги привличаш тези негативни емоции и цялата тази параноя покрай тебе. Добре, да не ми вярват. И може би се прави той. Аз вече не знам дали я си вярвам. Просто всичко, което се случи, мен страх, че отново може да се повтори. Прекалено много мислиш, че ти сама се провокираш тези неща. Никой не те съди, никой не се опитва. Да, може. Ами аз... Ай, ще влезна... Ще влезна в скъпа тогава. И... А, ние с Жоро ще тръгваме за Родопите, да. Добре, значи аз ще се скъпа. И... Така, да. После тръгваме с няколко дата. И багаж да не забравиш, обаче? Да. Шушуна, трябва да опърхеме малко. А, Цуца? Тя, що си там, бе? Не се оги, мога се скарали с нощ, някакъв си се лягне. Да, между другото, може, ма не чух някакви викове. Не, аз не съм чул нещо. Цуце, Цурлина, що спиш тука? Абе, Алги, да ви тука ли е излезнал ли? Алги! Тихо, не мога да спи. Цуцо? Цуце, скарахте ли се, бе? Ще ви убия, ако се карате за глупости. Моля, спиш на дивана, си скривиш врата и да си схваната. Не сме слуги ли, не сме скарани? Не, тук е. Гуден морген, какво става? Що сте разделени единия в спалнята, другия на дивана? Еми, защото Цвети реши, че ще си гледа клипчета до 100 часа. Кари си да дойде с леко, но кара ми писам. Аз съм заспала по-нове. Ми трябваше да дойдеш да преместиш, бе, аз си скарах кълноста, гледа. И клипчета пък ти гледа. Гледах разни клипчета в X Factor там на хора, които са пяли и честно казвам, но мисля, че почвам да си мисля, че не трябва да се явявам това нещо. Объркана съм. Знам, че X Factor може да ми даде много, но не съм сигурна, че това е моят път. Не искам да отида на един формат и случайно нещо да се притесня, да прецакам нещата и да не правя нищо повече. Мисля, аз съм да... Записвам в студио, искам да пиша песни и мои текстове, за да мога да предам точно това, което усещам. И честно казвам си, ме е страх, че... Аз те разбирам, Цуца. Не, аз какво те е страх, според мен. Ако, в смисъл, съмняш нещо според мен, ти си имаш перфектен глас и винаги би успяла с това. Абсолютно. То не е просто само на гласа, то е до самите неща, с които се сблъскваш през периода, в който, в смисъл, нещата... които преминаваш през тези, застигнеш до вратичката, която искаш да отвориш, за да бъде твоето. Да. За да стигнеш до нея, нали го искаш достатъчно? Аз го искам супер много. А някакво да притесня. Разбирам Цвети и виждам защо обърка, но знам как да й помогна да вземе решение. Ясен е. Ясен. Какво се случва? Ясен, защо не е на рецепция? Дори да е дремнал през нощта, вече би трябвало да е тук. Какво става, бебче? Защо не си долу? Еми, какво да съм долу? И трябваше да покажа на стаята на новата ни клиентка. Трябваше да дойде, да ти помогна се пак. Да я
Да покажеш стаята на новата ни клиентка. Ами да, има много. Тя... Чакай малко, защо трябва да я изпращаш до стаята чак? Ами, ние нямаме такава практика, нали знаеш? Да, ама тя не е просто клиентка, ами е новата ни колежка в работата и те нямаше къде да отседне и просто трябваше да й донеса багаж от който горе и да й покажеш стаята. А, новата му колежка. И до стаята изпращаме. Еми, добре. А, тогава може да ни запознаеш, щом ти е... А, по-добре не, защото тя искаше да сега да ползва банята, така че после ще ви запознава, няма проблем. Се притесни. Добре, окей. Okay. А тя... от кога работи при вас? Аз защо не знам? Е, тя е нова. Тя е нова сега, преди няколко дена точно започна да работи с нас и няма... Тя няма познати просто в София и нямаше къде да отседне. Взех и багажа, просто жена е, знаеш, трябва да й донеса нещата тук. Добре, най ти фреща и закуска да... Ами аз вече съм хапнал, обаче фрещото мога да го взема. Все пак малко витамини са излични сутрия. Плюс това имам група и трябва да бягам. Защото даже може би ще закъснея, така че... Тоест няма да... Еми не, трябва да тръгвам. Пинем кафе или нещо. Добре, окей. Еми пил съм кафе вече, ама трябва да тръгвам. Добре. Окей? Нещо да забрави? Не, раницата ми е долу, ключове, фреща си ми дала. Не. Добре. Ами приятно тогава. Айде, ще се видим след обяда, ще извън на като тръгвам. Чао. Абе, така ли ми се стори или аз съм излезе без да ме целуне? Yeah. Галче! Ей! Здрасти! Много странно те видях. Ами аз следвам да говоря с Жоро. Е, оди го с по телефона на Жоро. Не, то трябва да дойде, защото иска да се става багажа, понеже заминава не за Родопите. Подари ми един ваучер за езда с коне в планината. Аз просто не мога вярвам този човек. Също човек, който ни се кара и е запомнил. Аз му бях казала, държеше колко много обичам природата, колко много обичам конете. И той ме изненада. Даже аз не знам кога му го бях казала. И въпреки това, да. Много е добър. Браво. Да. И понеже пък имам часове днеска при гримьорка, при фризьорка, това ще се става сега багажа при него. И така. Извинявай, много се вълнувам за това. Нищо, радвам се много добре. Ами, страхотно, това е много добре, че... Да, нямам търпение, просто ще му става багажа, после ми се оправям и се приближаваме. Добре, Галче, Жоро, мисля, че е там някъде, виж, зад бара. Да, добре, това е сладен да го видя. Добре, окей. Okay. Успешен ден. Чао и на теб. Гали, какво ми се обясня на толкова много? Жоро е чувствителен точно колкото е чувствително едно паве. И няма никакви скрупули да открадне чужда идея. Добър ден! Лишко, какво става? Ох, направо няма. Нямам търпение вече. Ами да, защото нямам търпение. Слушай сега. Голям ентусиазъм. Да. Ами, бях забравила, обаче имам запазени часове при гримьорката, при физиорката ми. И затова реших сега да минам ти остава чантата с багажа ми, за да може вече да не се бавим и директно да отиваме. Да. Само на такива процедури ходиш, когато ходим някъде с конеле? Не, аз за теб отивам, защото ти си най-прекрасният мъж на света. Да. Е, това е ясно. Ама не е ясно, защото има жени, които мъжете им въобще не запомнят какво обичат, какво харесват. Аз съм ти казал преди толкова много време за това нещо и ти въпреки това си спомняш. За кое? Как за кое? За конете, за природата? Да, много ясно. Всичко помня как. Много съм обичам и аз. Благодаря ти. И защо не помня, спомнява за каквито и да коне, но много добре се получи така. Айде, останете, защото знам, че ще закъснем много. Прибери ми ги, вземи ги с тебе. Айде, чао за сега. Чао. Здрасти, аз съм Калина, управител на хостела, приятел. Здравей, Калина, милицата, много ми е приятно. Заповядай. Донесла ти на възглавница да... Понеже нашата не са много окей, ако... Да си имаш още една. Е, чудесно, мерси, много мило от твоя страна. Да, понеже се оплакват от време на време
хората и затова пък все пак си приятелка на Ясен. Искам всичко да е наред, да нямаш оплаквания. Какви оплаквания, моля те? В смисъл, Ясен е чудесен. Ако не беше той да ми помогне с всичко, извинявай малко за безпорядък, че така малко съм разхвърлила, но тъй като всичко беше набързо. Та, мерси много, в смисъл много мило. Имам си две, но и тази не би ми била излишна. Да. Може пък и някой да ми дойде на гости, знаеш. Да. Вие с Ясен близки ли сте? Ами, всъщност, да, мога да кажа, че сме близки, тъй като аз съм отскоро в фирмата и съответно мога да кажа, че той ми е най-близкият човек там, защото още от първия път, като се запознахме и си паснахме страшно много и той е човек, който ме въвежда във всичко и ме, нали, забавлява и размива и въобще е невероятен, добре, че е Ясен наистина. Просто на него дължа много, така да се каже. Да. Тя хубаво ми говори много мило, обаче аз не мога да разбера какво прави с вечера на Ясен багажи. Ами, добре, ще те оставя да си почиваш и поправяш. Беше ми приятно около... Много ми беше приятно. Да, и на мен, ако имаш нужда от нещо... Мога да се обърна към теб, да. Нали? Благодаря ти. Чао. Чао, чао. I've never been where the grass is green, where the tall white fence stands in between the real big houses that we all see every time we turn on MTV. But I'm ready for something more now that I got my foot through the door. Haven't got a clue about what's in store for me, but I'm ready for something new. It ain't a red flyer or a new tattoo. Знаех ли, че не си въобразявам и не поводявам? Ало? Ало, Жоро? Да, Жоро? Да. Един от преследвачите. Оцелява се, това е катастрофа. Той е жив, разбираш ли, не съм луда, жив е. Той е пред студиото. Пред студиото е, видя го с очите си, Жоро, моля те, ало. Моля те. Стой там, не мърдай. Тръгвам веднага. Моля те, побързай. Идваме. Стой там, айде. Чико се повтаря, няма да преживея да ме замъкнат отново някъде. Шушонка. О, Любов. Как си поседнал тук, милото ми бебенце? Как ми на футбол? Аз не. Перфектно. При тебе, срещу ми, се видях с мама, да. Малко и се ядосах да ти кажа. И то не и малко. Защото първо си я познаваме. Че си е мрънкала, ама малко прекали. Едва ли не искаше да ме навие, да не заминаваме, че не е нормално. И за нея ще сме си общо. Взето нашето заминаване за нея е, че там ще се реализираме като едни мячи начини, чистачи. Дадох и пример с Явор дори, че той е заминал, че успява. Не, той си е завършил с стипендия, ние сме едва ли не просто да заминем. Шо не се връзваме, но майка ти много добре знаеш как е. Дали ще успеем там си зависи от нас и само от нас. Шуше, ние сме млади хора. Са нормално, в смисъл, и някакви неща ще ми липсват. Естествено, това си ни е България, това ни е родината. Нормално е, ама... Шуше, честно ти кажа, с тия политици и с... в момента, защото... Не само това, не само знаеш кои неща ще ми липсва. Състоянието на държавата е зле, така че за какво изобщо нещо ти липсва от тук?
Ми, не си не смисъл. На мен ще ми липсват приятелите, родителите. Това са нормалните неща. Дори лудите ми, купони и всякаквите щурти, дет съм правила, които не са малко. Много неща ще ми липсват. Най-малкото и разходки е така, Борисовата, в Южния. Не знам, и най-вече и яденето. Знаеш, че обичам да си хапвам томатки, краставички, такива преснички, хлопки, сиренце. Бе, много неща, като замисля, бе, не знам. Слушай, ти пък, защото само от градината ги ядеш тия пресни доматки и краставички и кой знае от коя друга държава идва тук. И ти ли не ме разбираш? Добре, не, ето, разбирам. И на тебе дали да ти се разсърди? Не, няма ми се сърдиш. Слуш? Имам една идея. Какво? Ела с мен. Нали на всяка каза, че си с мен? Естествено. Нали за това ще успея в Америка? Естествено. Защото ще бъдем заедно. Естествено. Помисли, каза ми, че невъзможно е за каквито не сме. По пътя си вървим, докато времето ни държи. Помниш ли, каза ми, че невъзможно е да сме каквито не сме. Дори и за момент тупите като мен. Виж малките неща. Будил се сутрин, не ще бъда това, което искам, което бях в съня. Навън и слизам, хората крачат и мълчат. Мисли всеки човек за своя ден. Каза ми, че невъзможно е да сме каквито не сме. По пътя си вървим, тук като времето ни държи за ръце. Хем ми си иска да заминем, ще е много яко приключение. Хем, като се замисля, ще ми липсва всичкото. Митко, проверих нещата, не е окей. Защо взеш като хам, бе? Защото не е окей, разбираш ли? Ако бях гол. Ами, какво да направя си? И без това съм те виждал гол. Проверих нещата във Фейсбука. Ани има 393 приятели. От тия 393 приятели, всеки по-отделно го разгледах, Фани не фигурира там. Отделно от това, в информацията, цъкнах на информацията, нали знаеш, че повечето си слагат такива, нали... Дали си имат гадже, дали си имат сестра, брат и така нататък, и там също не фигурира. И също разгледах снимките, които има качени от профила, и там няма също нито една снимка с Фани. Добре. Това нещо не се връзва. Не всички какво? Хора са като тебе и показват показ. Някои хора се обичат личното пространство и не качат във Фейсбука. Аз колко пъти съм се трил в Фейсбука, остави тая работа, една снимка поне щяха да си качат или някаква картинка, че има сестра и така нататък. И на мен не ми го е казвала това нещо. Има нещо гниво тук, обаче не мога да разбера какво е. Даваш ли си сметка ти? Мога ли аз да ти кажа нещо? Какво искаш да ми кажеш? Вместо да гадаеш, аз съм на тебе. Постъпи един път като един нормален мъж. Въртни една шайба, звъни на Ани или на Фан или там и разбери веднъж завинаги как седят нещата. Така мога да фърляш Боб. Дали е, аз на Фани не мога да извъна да я питам така директно. Трябва да звъна на Ани. Еми звънкай. А нали знаеш там какви са нещата? Няма значение, звънкай. Направи съм на ударен и звъни. Митко е прав. Наистина трябва да се обада на Ани и да разбера каква е ситуацията. Ало, Ани, колко е? Какво искаш? Извинявай, че ти се обаждам. Имам просто да ти задам тук един въпрос за сестра ти. За сестра ми ли? Изобщо не искам да се занимаваш с нея. Чуй ме, извинявай, аз нямам нищо лошо да ти казвам или да те занимавам и така нататък. Просто искам да те питам нещо. Няма да те предснявам повече, наистина обещавам. О, добре, добре, спокойно, Фани. Е, просто сестра ми прида да мине ми остави нейната карта. О, спокойно. Извинявай, обаче аз трябва да ти затварям, защото ми видоха клиенти, ще ще ме пока. Ами, добре, айде. Разбра ли какво стана? На телефона на Ани ми дигна Фани. Била си остава телефона Ани, като заминала.
Много интересно, как пък точно ще си остави телефона и тя няма да говори с никой. Нещо има тук, Митко, има нещо и не знам какво е. Не се вързва, наистина. Защото пък, де да знам, колко ще му мори с тези истории, иначе. Станал е някакъв пълен параноик. Нищо? Какво ти има? Нищо ми няма. Сигурна ли си? Защото малко се държиш там. Странно. Ами да, влизам... Не бе, ясен е, нищо ми няма. Всичко е супер. Много съм си добре даже. Чудесно. Добре. Искаш ли да престанеш с тези неща и да ми кажеш наистина какво се случва? Защото много рядко се държиш така. Искам ли? Добре, кажи ми, Я ми кажи първо, това момиче кога казва, че работи при вас? Ами от няколко дни, защо? Ма, защо не знам за цялата тази история? Ама, добре, за всеки нов колега трябва да ти давам автобиографията ли му, какво трябва да направя? Ми, би било добре. Би било добре? Добре, моля те, кажи ми за какво става въпрос, защото това е глупово в момента, което го правиш. Ми не знам колко е глупаво, но може пък да ми обясниш евентуално защо има твой свитчер в нейната стая. Много ми е любопитно. Искам да знам. Добре, еми свитчера и го дадох, когато бяхме с една група горе. Еми да, дадох и защото и беше студено, да знаеш. На нас мъжете ни е по-топло, отколкото на жените. И свалих, дадох и го, сега жена и все пак няма да остава да мръзне. Ти да видиш. Ми супер. Много готино. Така джентълменски, нали, дал си. Еми да, защо не? Супер, добре. И аз не искам да съм такава, да се превръщам в параноична ревнивка, обаче в крайна сметка няма как да не се дразня. Разменят се свитчери, много са близки, сутринта излезе от стаята. Ами не е яко. Добре, виж. Айде да престанем с тези неща и до вечера да заведа на кино. Е, така сме си само двамата, да си излезме и гледаме някакъв хубав. Не мога. Не можеш? Да, заето съм. С какво в 9-10 часа вечерта? Имам да правя отчети и неща по счетоводството за хостела и ще ходя в залата при Боби. И това ще го правите в залата до късно вечерта? Да, защото Боби също има някакви неща за правене и просто ще правим документацията заедно. Миху, сигурна ли си? Да, сигурна съм. Ре, къде тръгваш? Ми тръгвам, ти нали си тук? Еми тук съм, а... Да, на цулка, не моля те. Айде, чао. Милица е супер пич, имаме страшно общи теми за разговор, прекарваме си добре заедно, но предпочетох това нещо да не го казвам на Калина, защото като видях как ревнува и просто не знам какво ще се случи. Ехо! Здрасти. Какво ти има? Как си? Добре съм. Защо си толкова нил? Защото не съм в настроение, защото този номер, който го направи, всички не беше готвен, да ти кажа честно. Добре, де, какво толкова е станало, че... Ами, при положение, че много добре знаеш, че това с сестра ти не мога да си го проста, защото не съм такъв човек. Защото съм направил огромна глупост, която никога няма да ми... Е така да ми стане спокойно, че съм я направил, защото аз съм съвсем различен човек. И ти точно с това се захвана да се б***каш. Мерси, мерси просто. Добре, наистина, гадно съм постъпила, не съм го мислила тогава, извинявай, не съм очаквала, че чак до такава степен. Ще ти стане обидно. Наистина, съжалявам. Ще ми простиш ли? Наистина,
Значи аз не ти се сърда, защото не мога да ти се сърда. Но това не значи, че не ми е неприятно. Добре, благодаря ти. Извинявай. Истина, не бей да ти сърдиш. Аз за друго идвам като цяло. Аз първо си нещо да те питам. А ти защо търсиш сестра ми? Защото исках да ти направя изненада и извъня да я питам какви цветя обичаш и така нататък, но няма значение. Очевидно и изненадата няма да се осъществи, както и да е. За друго идвам аз. Исках да питам, защото ми стане интересно. Гледам в Фейсбука, ти нямаш профил, що? Не, защото не харесвам интернет пространството, хора да ми гледат снимки, къде съм, какво правя и така нататък. Просто не харесвам Фейсбук. Добре да ама... И не го одобрявам. За мен аз е нещо... Аз на Ани Фейсбука пък и гледам, тя няма снимки с тебе. Вие нямате ли снимки някакви? Как да нямаме снимки? Имаме снимки, разбира се. Всичко е в къщи, в Смолен съм. Ако искаш, ще ти донеса, когато имам възможност, като се прибирам натам, ще взема. Добре. Ами, виж, аз по принцип те питам, защото ми е интересно. Вие като малки толкова ли много сте си приличали? Ами да, наистина, ние сме еднояшни близначки все пак. Хората даже ни бъркаха, като бяхме мънички. Коя е Ани, коя е Фани, нон-стоп. Верно? Ами да. Ами ще ми донесеш тогава да ще видя. Ще видиш снимки, нали? И сам ще се убедиш това, да. Ще ми донесеш? Ами ще ти донеса. Обещаваш? Ще ти обещавам ти. Добре. Добре. Сега имаш да ме черпиш една тулумбичка. Добре, искаш нещо за пиене към нея? Не, само тулумбичка. Но от тия големите чета, малката нещо не я усетих. Добре, сега ще ти донеса. Ще видя аз тази работа. Ани ли е, Фани ли е, вече не мога да се крие. Ще разбера какво става. Истината е, че имам малко по-късно среща с брат ми, но нарочно казах на Ясен, че трябва да тръгвам, защото ми е супер напрегнато и просто искам да си проветря главата, да но не слезе тук в бара и да ме види. Ехо! Здрасти, Калина! Здрасти! Как си? Добре. Аз да те питам едно кафе, откъде мога да се взема? Аз ще ти направя. Е, страхотна си. Отново. Как си ти? Харесва ли ти хостела? О, много ми харесва хостела, наистина. Просто разгледах го основно, много сте артистични, много е приятно и въобще много съм доволна. И отношение, и от всичко. Радвам се. И много интересна политика имате като цяло. За първи път виждам нещо такова на територията на България. Да, тя политиката от доста време, аз я наследих. Много симпатично момиче. Малко дръпната ми се вижда, но сигурно не е ден. А ти сама ли го управляваш цялото това нещо? Ами, да, сама се справям. И аз не помага. Ага. И така. А вие с него двойка ли сте? Ами, не сме двойка. Излизахме няколко пъти, но не се получи нещо. Що бе, той е толкова готин, трудно може да му устои човек. Ей, въртя сука, пак до Ясен стигнахме. Няма да й кажа какви са истинските отношения с Ясен, так му да изкопча малко повече информация, какво иска от него. А до вечера ти ли си на смяна или той? Не, не съм аз на смяна, Ясен не. Той взима нощните смени сега. Ага, ясно. Да. Ами добре, аз ще ходя да посвърша някакви неща, че малко по-късно ще ходя да се виждам с брат ми и има малко работа, така че те оставям. Разбира се. Благодаря ти много за кафето. И за възглавницата още веднъж. За нищо. Чао. Чао, чао. Какво ми се прави? Кой ще бъде на смяна тази вечер? От 100 км се речеше, че искаше да й кажа Ясен. Какво искате от мен? Не разбрахте, че няма се върна в този бизнес никога повече, бе? Какъв бизнес, бе? Мислиш, че ми интересува мене вече бизнес, да? Виж какво ми причинихте, бе. Затова си платите, ще ви убия, да знаете, ей! Добре, не трябваше да става така. Вие сте виновни за всичко, което се случи, разбираш ли? Сега се разрежеш ли, бе?
е мукук. Ало, здравейте, 112? Тук един съсед нещо чувам, бият се, псуват, мебели се чупат. Не знам какво се случва, може да дойдете, видите какво става. Дори чух и изстрели. Да, аз съм съсед, да. Добре, записвате. Па, яко ще го накисна, да мога куките да го хванат и да лежи дълго време. Ай да бъде далеч от нас. Спалнята ще вземем ние. Не, че за позитивния. И ние ще я пазим, не? Абе, да не, някой гаден се пет. Сега ще го полея с бира. Здрасти. Здрасти. По-правиш тук? Влизай направо. Чакай. Не седнали с моята квартира, не ти хапаме. Предполагам, искам да поговорим малко. Я ми разкажи. Разбрах, нещо се върти екс-фактор в главата. Я ми кажи. Оф, ами да. Реших просто да пробвам по този начин, но като замислих реално погледнато, не го усещам като моя път. Не съм сигурен, че това е моята вратичка, която ще ме изведе на правилното място. И може би затова не съм се решила напълно и съм неуверна. Да, това ще те изгради, това ще те направи талант. Това ще ти отвори страшно много врати, за които говориш ти. Чужбина, защо не? А там, повярвай ми, има още много такива възможности. Просто явно съм имала нужда някой да ми промие мозъка, за да осъзнава какво трябва да направя. Знаеш, че винаги мога да разчиташ на мене за каквото идея. Винаги мога да ти помогна с каквото идея. Вървим, дето се казва, по един и същи път. Естествено. Айде да влизаме. Няма да мога, тръгвам. Исках това да поговоря с тебе, да се успокоя. Естествено, ти благодаря за отдаленото време. Само напред и нагоре. Оп, тук се излизаше. Успехи на тебе, ще се чуваме. Мери си много пак. Чувствам се много специално от факта, че ми дойде на крака и от това, че неговата философия съвпада с моята. Някой ми да си признае, че е замесен с това нещо. А, не фарт. Кое нещо? Това нещо на вратата. Какво има на вратата? Аз съм замесен с това нещо. Сега живи. Но това е някоя, не е нещо. Ой, много си ми миличак. Много ти благодаря, наистина, че вярваш толкова много от мен и че... А ти защо не вярваш? Ми, това е човек, който може да трябва към да вие. Обичаме ви, много сте сладки. Ние много ви обичаме, бе! Айде, здраве пак! Какво става? Как си? Стоявахте ги те хапчета, за да си остатъчно. Кажи ми, какво се случва? Жора, аз бях права. Аз през цялото време съм била права. Той е жив и... Аз го видях, той беше пред мен, разбираш ли? Стига, остави го там. Повече никога няма го видиш. Погрежил съм се.
Мои хора пътуват с него за Италия в момента. Ще останем там. Никога повече няма се върна в България. Обещавам те. Никога повече няма позволя да се случи нещо. Добре, той ще остане там, а всички останали хора от миналото ти. Те ще продължат да излизат и да изкачат и да ме гонят и да ме преследват и това ще се повтори и ще се потрети. Няма да се случи нищо, обещавам. Забравя всичко, което стана. Как да забравя всичко? И как да знам, че няма да има отново? Не ми е добре. Моля те. Моля те. Искам да остане с мен. Моля те. Сигурно? Да. Ай, чао. Не се оправя. Всичко ме удоставя ли? Добре. Не знам как ще продължа връзката с Жоро. Колкото и да казва, че е скъсал с миналото си, може би то още не е скъсал с него. Strings all choked with rust. Can't play that sweet song anymore. Haunted by a memory. And as we gather dust, lines like cars return back to the shore. No sign of a remedy. I'm trying to light a fire. С брат ми приключихме малко по-рано и не ми се прибираш в квартирата. Дойдох да изненадам Ясен, който пак не е на рецепция. Силно се съмнявам да си е легнал, дано само да не е с Милица. Чапаме и целите сме в това. Уж как се накаляхме целите? Ме, много добре си те накаляхме, да ти кажа. Еми да, чакам вам се. Дай се спутаме някаква музичка. Не може вино да е музика така. Чакаме. Ей, тази е страшна. Не. Да стигаме много шумне. Не. Обаче, успихме ли целите сме до... Ето няма кой. Няма кой да бъде. Наздаване. Добре, айде. Чувствам се адски унизена и предадена. Не намирам сили да вляза вътре, защото знам какво ще заваря там. Искам да знам. Не, аз много държа да знам какво става. Стела, дай малко. Ще викаме. Горд съм да ви покажа новия ни бар. Това е последна технология. Елате, заповедайте.